Мусата на Виена е книга за историята на една от най-възхитителните жени на Виена от края на 19-ти и началото на 20 век. Това е Алма Малер, дъщеря на художник, жена на композитор, на архитект, на писател и любовница на най-известните и талантливи мъже на своето време. Родена във Виена през 1878 година, Алма израства сред виенската бухема. Получава солидно за едно момиче образование и се изявява като талантлива пианистка, която става обект на интереса от страна на много известни и не толкова известни мъже. Авторката на книгата Музата на Виена Каролина Бернард е литературоведка по образование, която посвещава години на художествената литература. В книгата си авторката за първи път взема за героиня на свой роман реално съществуваща личност, защото стремежът на Алма към себеотвърждение и щастие и е вдъхновявал от години. Една история за муза, музика и любима, оставила дълбок отпечатък в сърцето на Виена.